Казвам се Боян Атанасов Йорданов. На 29 години съм. Роден съм във Варна. Тук съм израснал. Завършил съм средното си образование в математическа гимназия Доктор Петър Берон. Много важно. След това съм завършил Висше военноморско училище, специално океанско инженерство. По ирония на съдбата, започнах да се занимавам професионално с музика, но нямам музикално образование. Знам някакви инженерни неща. Не ми задавай това въпрос, да не се излагам. Влизам в клуба и те виждам, яко си красива веднага те искам, не чакам нито миг. При теб идвам с думи омайни, да те засипвам, погледна ме важно и се усмихна, сякаш краката ми се подкосиха. Тогава разбрах, че ме омагьоса, дали ще си моя, там е въпроса. Луца, за да искам, да имам себе си се чудя, толкова иначе, дори на друг свят ще те намеря аз, ти досаждам пак. Луд съм, за да искам, да имам себе си се чудя, толкова иначе, дори на друг свят ще те намеря аз, ти досаждам пак. Музиката беше нещо интересно, което също започна от детството ми. На 6-7 годишна възраст бях записан в хор на варненски момчета, където придобих, може би, най-голямата си така стабилна основа. В хора на момчета прекарах 12 години, много съм благодарен на Дерна Кроснева, ако гледат това видео. Много съм благодарен. И на професор Марин Чонев, който е покойник вече, но и той беше много добър диригент. И след това започнах лека по лека да се въвличам в музиката, нали? То, как да кажа, с близането идва апетита, нали? И вече в тинейджърска възраст, когато вече осъзнавах какво правя, чисто музикално, лека по лека започнах много се пристрастявам, нали, към пеенето първоначално. И на 16 години реших да започна и солови вокални уроци да вземам. 2 години някъде започнах да се подготвям като солов артист. И вече когато влязах в военноморското училище, поспрях малко. Нали, аз винаги съм обръщал много сериозно внимание на образованието си. Искам да знам как да получа дори за момент към сърцето ти ключ. А ти ме погледна, сякаш ти преча, после с усмивка небрежно отсеч. Луд си да искаш да бъдеш с мене, няма как да губя ценно време. Пак и пак правиш ме на пух и прах, но кога ще бягаш все от мене, ще чуя ли от теб някога да кажеш да, ще видя ли от теб някога желание за мен. Луд цел, за да искам, да имам себе си се чудя, толкова иначе, дори на друг свят ще те намеря аз, и досаждам пак. Луд съм, за да искам, да имам себе си се чудя, толкова иначе, дори на друг свят ще те намеря аз, ти досаждам пак. Ще чуя ли от теб някога да кажеш да, ще видя ли от теб някога желание за мен. Луд съм, за да искам, да имам себе си се чудя, толкова иначе, дори
толкова е рад. Дори на друг свят ще те намеря аз, за ти досаждам пак. Луд съм, луд съм, луд съм, за да искам да те имам, да те имам, baby. За да искам да те имам. 2011 година започнах да композирам. Тогава открих този талант с композирането, с писането на текстове, на аранжименти, нали, да създавам някакви мелодийки. Искам да кажа, че първият опит, в който се опитах да завърша песен от край до край. 2011 година започнах. Отнеми около година да завърша парчето от началото до край. Беше доста тегъв процес. И между другото, ден днешен това парче, което първо започнах, ден днешен не е завършено. Първото парче, което излезе 2017 година, го завършихме с Владислав Колевслав, на който изключително много благодаря. Беше доста голяма емоция. Може би няколко месеца го подготвяхме. С него така направо перфектно се сработихме. Аз му пратих едно демо с някакъв аранжимент лекичък имаше. Като цял бит с вокал отгоре. Той направи така доста дълбок аранжимент, доста детайли. И вече края на 2017 година парчето беше факт с видео. Беше наистина голяма емоция. Винаги дебюта е много голям сантимент. Много интересно. Когато започвах да композирам, много интересно всяко едно канто, което искам да запиша, всяка една мелодична линия за вокал ми идваше някакси на английски. В един момент си казах, аз искам да стана световна звезда. Няма да се играя само с българския пазар. Ще правя на английски само парчета, но в един момент осъзнах, че това няма как да се случи. Започнах и на български да се опитвам и в интересенста на български в един момент мисля, че много вдигнах нивото. В последните им песни има доста смисъл, особено в баладите. Но все още е интересно, че когато измислям някоя песен, когато си записвам примерно на някаква мелодика, нещо си пея и записвам с английски вокали. И така си остана. Може би, защото през почти целия си живот съм пял музика на английски и заради това даже ми е по-естествено да пея на английски, когато пея кавър, отколкото на български. Български е много сложен за изпълнение, всички певци могат да го потвърдят и въобще хора, които се занимават с това от много години. Български е много труден заради струпването на съгласни, твърди меки, нали. Просто, особено примерно за поп и за R&B флоу е много трудно, когато има струпване на съгласни, защото той е по-такъв лек мелодичен флоу, когато има нали, малко убива емоцията, но развиваме нещата. Че на земята замениме всеки дух, който за един се смята малка част от всички други, но ти посочи точно мен. Диамант уникален, точно като всички други. Дай ми една причина да не бъда друг. Дай ми сега надежда, поне една. Дай ми една причина да не бъда друг. Дай ми сега надежда, поне една. И друг като мен да намериш, кукла ке да спечелиш. И преди да започнеш да мериш, ма е време да усетиш, че стълба по стълба катериш, но крила не можеш да разпериш. След време от
услуша трепериш, да търсиш нов да намериш. Подредени в редици, в пътни спомени мигове. Гледаш как стоим на крак, фигури събрали прах. Стари вещи без тепло, те са просто минало. Не сама за утре тук, те е злато ден буклук. Дай ми една причина да не бъда друг. Дай ми сега надежда, поне една. Дай ми една причина да не бъда друг. Дай ми сега надежда, поне една, поне една. За жалост, българският музикален пазар е много малък. По-скоро бил го нарекал с термина ограничен. Защото зависи от нас, артистите, колко ще е широк този пазар. Лично според мен, всеки един стил може да намери своята публика и да стане малко или много комерциален. Това зависи до голяма степен от продукцията в съответната ниша, в съответния жанр. Нали? Ако има много продукция, която яко се рекламира, това в един момент хората ще свикнат да го слушат и малко или много ще имат нужда да го получават. Дали под формата на живи участия, или под формата на нови авторски парчета, дали под формата дори на интервюта, нали, разговори с други хора и така нататък. В днешно време хората се интересуват от целия живот на артиста. Постоянно сме в социалните мрежи, качваме сторита, докато спим, докато ядем, докато сме в тоалетната. Въобще навсякъде трябва да има сторита, да се знае ни какво правим. И под формата на нашия живот, на авторските парчета, които ние произвеждаме и рекламираме навсякъде. Ако в един момент поп R&B музиката достигне до такова ниво, в което има примерно 10 парчета на месец, които са конкурентно способни да бъдат в трендинга на YouTube, и има хора, които ги слушат, в един момент това нещо ще се изгради като култура. Нали? В момента водещи в култури в България са хип-хопа и чалгата. И това не е случайно, защото просто лично аз така си го обяснявам нещата, че има много продукция, която се рекламира, даже постоянно се натяква в главите на хората. И в един момент това нещо в дългосрочен план, нали, минават 5, 10, 15 години, това нещо става като култура. Нали, има деца, които израстват с това нещо и свикват. И поколение след поколение това нещо се предава. И лично аз мисля, че поп и R&B културата има необходимост от точно един такъв тип възраждане на самата култура, нали? На самата, как да кажа, ние нямаме рутина да правим такъв тип широко творчество, нали? Да има примерно голям концерт с поп изпълнители, с балет. Като цяло това вече някакси остана малко по-назаре. Забелязвам, че партията, които се правят на дневен ред, са малко по-стерилни, нали, малко по-важен е най-вече директния контакт с артиста. И друг като ме да намериш, кукла ке да спечелиш, и преди да започнеш да мериш, май е време да усетиш, че стълба по стълба катериш, но крила не можеш да разпериш. За време услуша трепериш, да търсиш нов да намериш. Нов да намериш, нов да намериш, yeah. И другото ме да намериш, кукла ке да спечелиш, и преди да започнеш да мериш, май е време да усетиш, че стълба по стълба катериш, но крила не можеш да разпериш. За време услуша трепериш, да търсиш нов да намериш.
В културния живот на Варна това, което забелязвам като промяна е, че наистина хората напоследък имат интерес към това да посещават заведения, в които има жива музика, което е много готино, дава и на нас артистите поле за изява. Доколкото гледам от фестивалния конгресен център, всяка вечер излизат много хора около 9-10 часа, когато приключи едно представление, което е супер. Нали? Радвам се, че и театъра е като цяло изкуството като цяло, нали? И за нас, музикалните артисти и театралното изкуство, малко или много има някакво възраждане и хората проявяват интерес, ходят по постановки, ходят по живи участия. Има някакво раздвижване, но по отношение на това да развиваме някаква култура, от гледна точка на жанр. Лично в мой интерес е развитието на поп и на R&B културата. Там мисля, че много изостанахме и трябва да стиснем зъби, да положим много усилия, много труд, съответно и много нерви и болки трябва да преглътнем, за да може да вземем хляба в ръцете си и след това да берем плодовете на това, което сме спосяли. Това, което мога да кажа за в бъдеще е, че планирам доста интересни проекти, доста съм разхвърлен, като всеки един артист. Под разхвърляне имам в предвид, че съм започнал много проекти, за това, което се радваме, че имах шанса да започна и да правя колаборации, да работя с други артисти и се надявам скоро време парчета, които работя с тези артисти, да видят бял свят. Това, което мога да кажа е, че моето разхвърляне също се състои в това, че мен ме кефят супер много стилове и не обичам да хващам едно направление в музиката или примерно една песен да стане хит, да кажа, нали това харесват хората, такива песни ще правя. Не, аз съм по-скоро, нали, когато седам да правя някаква песен и има нещо, което просто трябва да ме грабне. Дали ще е мелодия, дали ще е ритъм, дали ще е в разпяв. Просто трябва да има нещо, което да ме грабне и това може да е някакъв стил, който отива към рок, може да е нещо, което отива повече към хип-хоп, може да е нещо, което отива повече към R&B. Като цяло, в момента имам проекти, които са и поп, и R&B, и дори на границата на рок, само че е смесено с поп и с хип-хоп, като цяло на пълна каша. И интересно е това, че музиката, която ще представя на хората, някои от парчета просто имат много характерен звук. Не е толкова, нали, не е толкова комерциален, което от една страна е зле, от една страна е добре, защото, нали, все пак ще има някаква асоциация с боянски този звук. Но се надявам да става все по-комерциален. Hey! Hey, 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 Аз и ти, очи в очи, хвърчат искри, страст гори, луд съм по теб, не съвсем. Имам план, ела насам, жонки ти давам, на време настъпва последно, броене горещо ти става, до мене опасно е вече, времето изтече с теб и никой друг, оставаме сами, ще докажем с теб, че никой друг няма да ни спре, да сменя за друг, да сменя за друг, да сменя за друг. Проба, за мен си дрога, да. Мръсни мисли, план си правя,
цялостно си да пратя в рая, шоки ти давам. На време настъпва последно броене, горещо ти става до мене, опасно е вече. Времето изтече с теб и никой друг, оставаме сами. Ще докажем с теб, че никой друг няма да ни спре. Да смея за друг, да смея за друг, да смея за друг. Един за друг, с теб и никой друг. Един за друг, с теб и никой друг. С теб